Фадури, здравейте! Това са диджей Диан Сол, Нади, Драго ми е да те видя. и Алекс. Вие сте Здрасти, много това са сладки. част от Deep Zone Project. Как сте, бе, хора? Супер. Да, що не сте в пълен състав? Ами, защото нашия китарист го хвана ония вирус палавия с разстройство по връщане и в момента се мъчи Боже, човека. далеч от мен, че след малко, Ами не, ние с маски разстройство ходихме, няма да. как Беше да Бразилия, вода, не само заради да друго. Супер беше. Много яки хора, много яки партита. Ти за Бразилия ще ни разказват много за Бразилия, не дей от сега да ги Искаш подпукваш. нещо друго да ги тормозиш моите гости ли? Аз викам да ги потормозим малко да ни свирят нещо. Айде нещо да ви чуем, да. Айде. И след това ще ни разказваш. Така и така сте тук. Двамата, ние с теб така. ще танцуваме, Ще да. обменяме вируси. Едно хорце може да разсъде. Айде да ви чуем.